Барой победи ЦСКА с 1-0 в матч от А група. В 6-та минута Милисавлевич центрира отляво в пенала, но Иво Иванов предотврати опасност пред вратата, изчиствайки топката пред погледа на Жоаким. Две минути по-късно Василев напредна по десния фланг и центрира в наказателното поле, където обаче стражът Маканджиев бе съобразителен и улови. В ответната атака му Поко стреля изненадващо далечна дистанция, но не намери целта. Две минути по-късно отново Кукуч стреля от 20 метра фронтално на рамката на вратата, но след рикошет тялото на Зафиров топката напусна терена в ъглов удар. Секунди след това Ушулиш нанесе удар от 30 метра, но изстрелът му бе блокиран. Впоследствие топката попадна в Милисавлевич, който стреля повторно далечна дистанция, но Маккенджиев улови. В 15-та минута му Поко получи кълбото с дълъг пас, финтира Александър Тунчев и стреля, но Дивич прояви добър рефлекс и изчисти в ъглов удар. Три минути след това Костадинов подаде към Поко, на този път удара на конголанеца бе неточен. Кукуч изпълни прах свободен удар в 22-та минута, заложената на 35 метра от вратата топка първо срещна тялото на бранител, а след това Маккенджиев се опита да лови кълбото, но не успя изчисти в ъглов. След точно половин час игра Киркар нанесе страхотен изстрел далечна дистанция, но след рикошет в тялото на Кукуч кълбото напусна терена в корнер. В 33-та минута Жоаким засече с глава центриран от ъглов удар топка, но я прати над целта. Три минути по-късно Ндиайе стреля отдалечно, кълбото рикошира в тялото на Брънтиев червено и излезе в ъглов удар. Самия край на полувремето двата отбора успяха да се разменят опасности. През първата грешка в отбраната на ЦСКА Елиеш намери в ляво намиращия се Киркар, който стреля по диагонал, но Дивиш изби. В ответната контратака Галчев центрира към Венци Василев, който засече с глава, но страхотна намеса на Маккенджиев предотврати попадение в мрежата. В 51-та минута Филип е стреля в пенала на Берона, но възпитаните си на Хупче се справиха умело в ситуацията и изчистиха. Три минути по-късно Аласан Диае стреля изненадващо 35 метра, но топката премина на около метър над рамката. Стивън Сънди също пробва късмета се отдалечна дистанция в 57-та минута, но капитанът Тунчев се опита да промени тракторията на топката и тя премина встрани от целта. Минута след това Венцислав Василев центъра по земя към Милисавлевич, но той не успя да отправи удар по най-добрия начин и кълбото не намери рамката. В 64-та минута му Поко се освободи хитро от отбраната на ЦСКА и стреля, но ударът му бе слаб и Дивиш улови. В 74-та минута беройци успяха да излязат напред в резултата. Киркар центрира в наказателното поле на ЦСКА, където над всички бе Ласан Диае. Той технично се разписа с глава за 0-1.
Вижте още веднъж безценното попадение на Диере. Стефан Николич засече с глава центрена топка в наказателното поле в 82-та минута, но клубът премина покрай целта. В 84-та минута Благой Макенджиев закачи крака при пробив на Тони Силва в наказателното поле и главният рефер Таско Тасков отсъди 11 метров наказателен удар в полза на домакините. За топката застана Стефан Николич, който насочи удара си в долния десен ъгъл на вратата, но Благой Макенджиев прояви невероятно хладнокръвие и завиден рефлекс, за да отрази изстрела му и запази мрежата си суха. Пет минути след това Александър Тунчев засече с глава центрирана от ъглов удар топка на Тони Кукуч, но не успя да намери целта. Това бе всичко. Берое нанесе поражение на ЦСКА на армията за първ път в историята си и спечели трите точки, с което и място в първата шестица.